Ты скучала, Алиса? Сам. Он говорит, как брат старит из энергии. Фиша, до нас печали, Фиша. И сега вече е време да приготвим. И какво сеш? Сега прибираме всичко обратно, защото работата не е само за един ден. Трябва машината. Един ден за работа и утре. Пригодна. Колата е забита винаги. Пригодена, трябва да я пригодиш. Забита, за да може, ако се мърда нещо, да не се щупи. Изключваме педала. Захранването. Ело захранването. Не, захранването с кайма. Прибираме го тук. Кутията се разпадна, ама нищо. Тя, защото е поела влагата. Поела нужното количество влага. Да, нужното количество влага за разпадна. Кабела, което не е много правилно да кажем. Сгъва така кабела, защото се сипва. Не се сгъва. Сгъва се като цялата дължина, сгъваш го на две цели и после ги навива. Да, но моята машина се ползва твърде рядко, за да спазвам тези правила. Трябва да бъде компактно прибрано и удобно. Това ще я добавя, господин Кирил. Не ме бяхте прекъснали. Така грубо. Ми къде е кожула на камерата, на машина? Прибираме си функциите. За свързване на отделни факти. Да къде е. Тъй ли прихожим това? Безшевен шеф. Какъв шеф? Безшевен шеф. Няма такъв безшевен шеф. Шеф. А, шеф. Или безшефен шеф. Да. Това ли го запишем някъде? Запишем. Или както закон, закон, или наклон, наклон. Носим я в къщата. Не, изповедаваме ти. Е, това трябва да се огъни, така виж. Имаш ли клищи, ето и да се огъни насам. Ето. Ето тук насам трябва. Къде това да го изкоруби? Симона гледа от кулнята. Знаеш, това не е кръстник, да се разклаеш с твърт. Те звикал. Кебапи ли бе? О, има още я зад газа ми. Тук ли ти стои машината? Еми не, сега ми се стои, защото... Тази влага. Каква влага? Това е най-сухото място. И ако знаеш къде стоеше преди това. Къде? Отвън. Лятото стоеше отвън. И отново в мазата не може да снимам някакъв пълна на ужас. Аз носа си ни сгъди. Ако смееш да влезеш. Точно това е. Виж какво ви си. Ти гледаш тексаското колене? Да, много близко си. Представи се, ако има някой долу така чорла. Няма, аз съм слизал. И зад бъчвата. И си много близко. И бъчва няма. Какво пиши? Play it live. Наобратно, обърнат. Ми те са огледален образ. Така като го гледаш е огледален образ. Трябва се едно е така. Наобратно и огледално на всичкото отбър. Аз първоначално като го видях, голямо. Трябва да бъде и на те наобратно и готово. Ми той на така е наобратно. На практика. Да оправим наяво грешките. Всъщност този половер е за прибиране. И аз не ви го донесох, защото не е изпълнен. Това се облякал на опаки. Това е за паралната. Кой е оня бе? Ми е оня полафер. Ти ще се закъпиш най-после. Ми ако искаш ти се къпи. Варите си купи час и трябва да сера и така. Трябва ли всичко това да бъде